Точно с какво се занимавате? Постоянно ми задават този въпрос за SGS. SGS е компания за контролни, сертификационни и лабораторни услуги. Това прави SGS, но то не обяснява влиянието, което оказваме върху живота и бизнеса по света. Ние помагаме да се изгради доверие между хора, организации и правителства. Намаляваме риска и правим бизнеса по-бърз, по-прост и по-ефикасен. Където и да се намират компаниите, отговаряме на нуждите им. Повишаваме качеството и продуктивността. Работим в различни индустрии. Доставяме продуктите по-бързо на пазара. За нас екологично равновесие не е само модерен термин, а принцип в бизнеса. За дългосрочен успех гарантираме качество, безопасност и ефективност. Създаваме прозрачност по веригата на снабдяване, от суровините до готовите продукти и отвъд. А това е конкурентно предимство за клиентите ни. SGS търсим отвъд очевидното и предизвикваме общоприетото. Когато трябва да сте сигурни, ви казваме истината. Точно и ясно. За да вземете правилното решение. Ние помагаме на правителствата да предотвратят фалшификациите и да защитят приходите си. Даваме увереност, когато трябва да се спазят договорни и регулаторни задължения. Когато продуктите и услугите са по-безопасни, надежни и стойностни, всички печелим. Не става въпрос само за подходящите технологии, а за комбинирането им с познанията и опита в индустрията. SGS разработва с клиентите си иновативни технологии, отговарящи на нуждите им. Ние се грижим важни природни ресурси, като горите и рибата, да бъдат използвани разумно. А проектите за подпомагане да изпращат парите там, където ще са най-полезни. Така дарителите са сигурни, че оказват максимална помощ на нуждаещите се. Така че, когато хората ме питат с какво се занимаваш, отговарям така. Ние определяме най-добрите практики и оптимизираме процесите. Подобряваме качеството, намаляваме риска и увеличаваме производителността. Ние правим индустриите, бизнеса и правителствата по-ефективни. Всъщност, важно е не какво правим. Важно е какво правим възможно. Намаляване на риска, повишаване на качеството, подобряване на производителността, изграждане на доверие. Когато трябва да сте сигурни, SGS. Водещата световна компания в областта на контролни, сертификационни и лабораторни услуги. Exactly what is it that you do? It's the question I get asked all the time about SGS. SGS is the world's leading inspection, verification, testing, and certification company. That's what SGS does, but that doesn't come close to explaining the impact we have on lives and businesses around the world. We help build trust between people, organizations, and governments. We reduce risk. Making business faster, simpler, and more efficient. Wherever companies are in the world, we respond to their needs. Enhancing quality and improving productivity. Working across industries. Getting products to market faster.
When we talk about sustainability, we don't just use it as a buzzword. To us, it's a business imperative. For long-term success, we ensure quality, safety, and efficiency. We create clarity throughout supply chains, from raw materials to finished products and beyond. And that gives our customers a real competitive edge. At SGS, we look beyond the obvious, challenging conventional wisdom. When you need to be sure, we give you the truth. Clear and simple, allowing you to make the right decision. We help governments simplify trade, prevent counterfeiting, and protect revenue. We give peace of mind when contractual and regulatory obligations have to be met. When products and services are safer, more reliable, and better value, we all benefit. Of course, it's not just using the right technology that matters. It's combining that technology with expertise and industry knowledge that makes the difference. SGS works with clients to develop innovative services and technologies customized to their needs. We make sure that vital environmental resources like forestry and fisheries are monitored and protected. We oversee aid and development projects, making sure that money gets to where it can do the most good. That way, donors can trust that their contributions have the greatest impact on those in need. So when people ask me, exactly what is it that you do? My answer is this. We identify best practices and optimize processes. We enhance quality, ensure compliance, reduce risk, and improve productivity. We make industries, businesses, and governments more efficient. Ultimately, it's not about what we do. It's what we make possible that's important.